Здравейте на всички, които желаят да имат красиви зъби. Аз се намирам в Дентал Клиник А+, Силиври. Не съм рекламно лице на клиниката, но искам с две изречения да споделя моите удивителни впечатления от екипа специалисти, които направиха моята усмивка изключителна. Тук хората не са просто на работа. Те правят всичко с много любов, много сърце. А професионализма личи на усмивката ми. Ако някой иска наистина да има прекрасни зъби, ако желая да посети клиниката, за да направи своите импланти тук, това е клиниката. Не се колебайте. Например, доктор Синем Йениол е доцент доктор, един изключителен специалист, който не знам, може би са много редко такива специалисти. Но общо взето това е екип, един букет от едни големи сърца, които са родени да правят това. Не се колебайте. Елате и ще се убедите. Аз съм факт. Ето я моята усмивка.